Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е стъклокерамичен индукционен плот за готвене от серията Teka ERF641. Плотът е със сензорно управление тип слайдър с звукова сигнализация. Виждате отблизо как изглежда точно управлението и слайдъра с минус и плюс, както и зоните за готвене. В ляво са две, в дясно е трета зона за готвене. Имаме независимо програмиране на всяка зона, сензор за големината на готварските съдове, детектор за подходящи готварски съдове, дигитално програмиране на времето за готвене, хронометър с звукова аларма, функция синхро, работа на две съседни зони като една обща, функция свръхмощност, функция готвене на ниска температура, функция максимално нагряване, автоматично връщане на желана по-ниска степен, блокировка на управлението за безопасност. Виждате как изглежда готварския плот в комбинация с фурния аспиратор в черно стъкло. И имаме автоматично изключване при покриване или замърсяване на контролния панел, индикатори за остатъчна топлина. Гледайте!